Правим клип на Jurassic Park. Пускай за козенцата, хайде. След 21 минути ще имаме ще имаме карти. Ще почакате ли 21 минути? Добре. Днеска ще се сложа едно такова, но не тук. Готови сме. Тук искам $1000. $60 ми дай. Пак остана. Така. Ще правя такива, за да го храня, но... Така. Да чакаме за още няколко долара. То ми е на една звездичка. То ми е и то ще ми бъде на една звездичка. Този, който иска такова, ми е ето този. Ето този ми е. Вторият динозавър е този, който ще ви събирам до края. Какво ли е? Фейсбук? Не. Това ми е на една звезда. А на един мой приятел е Гето, това му е на 3 звезди. Това му е на 3 звезди пак. И Гето, и моят приятел е Гето, има първия, втория, третия, петия, шестия, седмия и осмия. И много там има, но аз ги нямам. Защото той е на 14 левел, аз съм на 3. Когато стана на 5, ще мога да се бия. И да правя левел 5 пише. И тук. Ето. Това е PvP. Червеното са битки. Жълтото не го знам какво е. Егейма и водния свят, и синьото е 10 левел. Ще има и ледения свят, който е на 20 левел, а това е на 14. Добре. Много кратък беше клипа, но още не съм подготвени. За това за сега е до тук. Бай-бай! Сега динозавър ще ви каже бай-бай. 5, 4, 3, 2, 1. Бай-бай!